Здравейте, момчета, само набързо спрели клипа. Ще ви помоля, нали, за новия сезон да идете в Item Shop и да скупите Battle Pass, ако не сте го взели вече с моя support и creator код Течка. По този начин изключително много ми помагате. Почвам да качвам сега пак, нали, много редовно, като как. Митев, на кирка. Типа го един път. Митев, държи се бавно с 200, бягай да ти го наместа. Митев, зелен памп има тук, ако искаш, братле. Чувам кала. На бензиностанцията. 50, оп. Цъкнах ли така раз? 25. 27. Трак. 3 слайд. 35. Дед. Гледа, това не сме някакви изроди били, бе. Митев! Кажи, бе, от... Къде е, бе? Не, на компютър. Искам да видя... О, живо... Че... О, Митев, на мене. Да ги бия ли тя, или? Ми да. Трис. Ела, ако искаш на мене. Ще има двама. А, чупе кръка малко. До тебе, до тебе. Лайт. Се лайт. 20 лайт. Нок. Его е. Извинявай. Пак падна. Зад мен. Това ма соло ли е? Не, не, два маса. 30. 80. Тъде имаш не за хима, или? Да. На мене, крак. Хилвам. Нок. Къде си бе? Той има веном то на мене. Тия бик. Нема ли че от ясно прозорица реплесния? Това е ли си не какво? На мене. 30. Не съм става. Майка ти да е ба. Найс, майка ти да е ба, нямам патрони. Найс, ман. Брат, нямам патрони, шибаната помпа, колко пъти я презареждам. Тихо, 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 тихо. Дигай, дигай, дигай. Какви сте буркани там, бе? Едно мини имам за тебе. Имаш ли нещо? 3 минути. 3 минути. Добре. Дигам ли? Да. Дигаш, дигаш. Ама... Дигай, дигай. Те май да се махам. Мите, бандажа има тука. Всичко имам, само трябва да холдваш. Оня буркан го вземи, мога прави нещо хубаво. Няма отгоре. Преди са. Няма на тука, бич. 80 на зеления скъм. Я, къде е Venom? Ела, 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 ела с Venom. Я, дай е тук нагоре. Добре, ела. Ого, бик. Майка ти да е бане, мога скоча. Митев, пия бига и смени хората. Ти скачиха нагоре, тя. Къде се? Найс. Нямам мац. А, лап. Идам, идам, идам. На едно съм. Идам от...
Там съм, те са най-горе, просто седат. Някакъв, някакъв ги спамят. Я, то дропна. Кона го? На едно. Нок. 120, дед. Има и още идват. Да, пъфам бек. Бивам. На хай съм аз. Рак, на едно, нок. Е тук. Идам, внимай, че тя... Рак. Къде? Бикич. А, да. Откош. А, не си коня. Скоро много, на хай съм. Найс. Трябва се. Трябва. Спаме го толкова. 30. Друг от бомба страна. Дед. Ето е, тук е някъде, дропнал много. На мене. Другия никаква идея. Нямайка с путката на стрелято няма. Става, брат, чай, че не мога спра музиката. Фулбокс. Кривам се. Няма. Ок. Сто. Сто. Аз биха се. Аз имам 300 мат между рот. Аз имам 10. 35. 70. Нок. Имам финишни кило, ако можеш. 35 на една тук. Крак. Крис, лайт, че да се живе. Толко тикат, бе? Пия бик да знаеш. Добре. Стреляй го далеч. Стреляй на пак един, а? Я, имам Venom. Ще се на един, а? Дед. Наси. Съм се. Мисля на бомба. Крак. Сивам. Нок, мале! Е, бати брокна нещо, брат. Крак на другия, 35 лайк. Къде? Бе! На радиостанцията, бе, брат, уедър... Мале, моле, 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 моле. А те какво разделиха са, а? Те се скарали, а, Митев? Абе, брат, те не си говорят по дисто, те са май филове. Оставай, Митев, майко, малко ме чукат, бе, брат. Се лайт. Нок. Добре. Просто... Не, не! Просто съм убит! Просто му каза, брат, съм убий се просто. Седо. Митев. Май, ми сега толкова. Ей! Митев.